Literalmente não sei que eu estou. Eu estou passando bem. E nesse que esta puta come. Cês, source. Fuck! E nesse que esta puta come cês, source. Ok. Fuck you, bem, brado, bem. Fuck you, bem. Irã fruski serve. Да но лови в барбиче, ще смажа нещо. Защото нещо... Е, за какво па ми заключвам снайпера, бе? Охай, спри да се срежде, хора. Много гумбара за тоя моя компютър, хора. Аз ще трябва да си купувам Acer Predator. Усещам. Ok, продължаваме. О, за какво метнахте граната? Купих си нов микрофон. То не е нов, дай. Предскава ми се на микрофона с шоките, затова няма... Затова няма клипове по... нали... По-рядко, по-често. По-рядко качвам през една седмица, през две... И да. Пишете в коментарите как се чувам. Ау. Фак. Така, хора. Нещо не чувам никой. Оле, то за малко да ни оцели саве пет хора. Те, аме, пето, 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 пето. Как хора? Снем. Тя са нуба, бе. Аз ще ги разбия. Мишчик са по-нещо обикновено, бе. Тя са бати обикновените, fuck you. Сега е време за Overwatch. Така. Мента наблюдаваме Неймар.
Уоу, хак ли е, уоу? Не знам дали е уоу хак. Ама ще преценим. Преценим. Оле, оле, Тони обезглави всичките. Леле! Бам, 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 отрено сей, сей, бам, бам. Така! Аз ще взема една кратешничка така. Кратешница. Хора. Така, така. О, взехме ги и двамата. О, хора убиха ни. Fuck you, бе. Последния рунд и ще приключвам с капания клип. Защото малко дълъг. Стана 7 минутки. Не, фак! Хора убиха ни и това ще е този клип. Дано да ви хареса, абонирайте се, дайте лайк, дислайк. Я качвам в Pep History, защото не знам, няма смисъл истории и